Заобикалящата ни химия все повече ни дава най-различни алергии. Ето защо в моята практика аз препоръчвам на пациентите да ползват биокремове. Вече съществува противосъстаряващ серум, награден с Нобелова награда, в основата на който стои отглеждането на ечемик върху исландска вулканична пепел. Тя притежава екологично чиста, устойчива геотермална енергия. Ечемикът съдържа фактори на растежа, които са много подобни на човешките растежни фактори и стимулират обновяването на клетките. Изследователите са успели да направят така, че противостареещите протеини да озряват в ечемичните семена. Благодарение на това серумът съдържа така важният епидермален фактор на растежа в областта на грижата за кожата. Епидермалният растежен фактор отговаря за обновяването на нашата кожа. Младите кожи го съдържат, но за съжаление с възрастта го губят. Първо се започва с серума. Този серум се използва за финната зона около очите, пачия крак, бръчки под очите, над очите, зоната назолабиални, финната деликатна зона на шията. Имаме продукт за шия с невероятен ефект и деколте. Мога да ви кажа, че при много финни малки бръчки този серум ефекта му е като ботокс ефект. Тази исландска фирма е направила и дневен крем, който да подсилва действието на нощният серум. Той, освен че съдържа епидермален растежен фактор и неговите активатори, той има и хиалуронова киселина, която да хидратира кожата. Тази терапия се използва 3-4 пъти в годината в рамките на 30 дни. Но има пациенти, които са влюбени в този серум, влюбени са в резултата, върху младостта, която излъчва кожата и го използват целогодишно.